Време е да видим и някои интересни статистики на самите отбори в първа лига до тук. Кой е отборът вкарал най-много голове за полусезона? Това е отборът на Лудогорец с 48 вкарани гола за 19 мача, като след тях са съответно Черно море и Локомотив Пловдив с 35 и 34 гола. А кой е допуснал най-малко голове? Това е ЦСКА с само 11 допуснати гола за 20 мача, а плътно зад тях са Лудогорец с 12 допуснати, но за 19 мача. И трети са ЦСКА 1948 с 14 допуснати попадения също за 19 срещи. А отборът с най-голямо притежание на топката по време на матч е Левски с средно 61,4%, а след тях са Лудогорец с 60,5% и Локомотив Пловдив с 59,4%. Докато отборът с най-много удари средно на мач до тук е Лудогорец с 20,2 удара, а втори и трети са Левски с 15,4 и Черно море с 15,2 удара. Кой е отборът с най-много корнери средно на матч? Лудогорец отново е отбора с най-много корнери средно на матч, а именно 8,1, като Левски е втори с 6,2 и ЦСКА е трети с 6 корнера. Кой е отборът с най-много голове от бялата точка? Това са Черно море с 5 вкарани гола от 6 дуспи. След това са ЦСКА 1948 с също 5 вкарани, но от 7 опита, и трети са Локомотив Пловдив и Локомотив София с 4 вкарани от 4 опита.